3, старт! Трудна работа! Обаче разкладителна! Имаме напреднали вече! Да, поливайте, поливайте! Така. Останалите могат да си ги отворят по-късно. Свети, Алекс, Свети и Алекс. Ето ги двамата. Свети и Алекс печелят. Къде ми е синята? Печелят една голяма диня. Ама не виждаме. Watermelon is coming just now. Благодаря на всички участници. След малко ще получат освен освежителната тениска и друга награда. Един помощник ми трябва да Watermelon. Динята къде е? Вътре беше, трябваше да донесе. Ето е динята! Тук е, бе! На Алекс и на Цвети. На Алекс и на Цвети